Не е вярна информацията, че са взети проби от съхранявания серовъглерод, категоричен бе председателят на Междуведомствената комисия инженер Георги Карайванов. Припомняме, че вчера от областна администрация община Враца и РИОСВ бе изпратена информация до медиите, че няма изтичане на химикала в подпочвените води и въздуха, според готовите резултати. Такива проби за серовъглерод не са правени, защото регионална лаборатория Враца няма акредитация да взима серовъглерод. И в България няма лаборатория акредитирана, която да взима проби за серовъглерод от вода. Тъй, че няма никакви анализи и експертизи за серовъглерод. Въпреки уверението на институциите и властите, че изтичане на серовъглерод няма, според Карайванов, има. Слушам тук разни обяснения, че киселинен дъжд. Интересно как киселинен дъжд падне само върху единия басейн. Слушам други предположения, че това варовик било, че той варовик е по-тежък от водата. Серовъглерода действа като ксенобиотик. Той е токсичен и унищожава микрофлората и микрофауната на водата. И точно тогава тя придобива този цвят. Тоест има изпускане на серовъглерод. И никой не е взел проба от водата, защото серовъглерода е на дъното. А мирис на химикала се усеща на метри от резервуарите, в които се съхранява под вода, допълни още експерта. 150-200 метра радиус. Около тях. Мириш на серовъглерод. Няма откъде да бъде. Аз онзи ден ви поканих на да влезете и да го видите това. Не ни пусна охраната. Еми логично е да не ни пуснат. То е логично, че не направих анализите, експертизите от миналата година, защото знаят, че нищо не е наред. Фирмата вече има един акт за 20 000 лева, а заради неизпълнени предписания от РИОСВ са категорични, че ще наложат нова глоба. Те нямат локална система за оповестяване. Казват, че след като го дигат, няма нужда да изграждат локална система. Да, така е наистина, защото тя е скъпа да се изгради. Логично е това, че няма смисъл да изграждат, но те не са изградили до момента и това е за старо деяние. И това ще бъде акт. Въпреки обещанията, че химикалът ще бъде премахнат в най-кратки срокове, действия до момента не са осъществени. А относно обвиненията, че проблемът доби гласност преди изборите. И всичко това, което остава, е от една година и половина. Аз не съм политически ориентиран и не членувам в нито една партия. Целта ми е това да се махне, защото това е наистина една бомба със закъснител. И някои хора си мислят, че има вечни неща. То видиш ли стояло 20 години? Еми то може тогава още 200 да стои. Ма то аз съм съгласен да стои още 200, но да е като хората да е изрядно. И мисля, че борбата е на всички хора в този град. Не мога да разбера защо спекулират с партии и такива работи. Това е проблем. Не е партия, а е проблем. Георги Карайванов е дългогодишен служител на РИОСВ Враца, който въпреки институциите угаси проблема. Единствено прокуратурата така взеха нещата при сърце и ДАНС. Но аз преди се борех абсолютно сам, дори ми се оказваше противодействие. И медиите ми помагат, единствено медиите. Възпрепятствал ли е вече бившият директор на РИОСВ Цветинка Нейкова действията на експерта? Не съм аз човека, който трябва да уведоми ДАНС, прокуратура, областната и общината. Естествено, че ме заплашва с уволнение, но аз това съм го игнорирал. Уволнението, дали ще да му уволни или не, това не решава нещата и няма да ги решат нещата. А дали химикалът ще бъде премахнат от Враца? След като чак премиера обеща, това ще се изнесе възможно най-бързо. Това може да го направи само хора, които са професионалисти в тази област, защото самата операция не е елементарна. Тоест фирмата трябва да бъде се занимава с това и да го е правила и друг път.